Първите градски легенди за вампири датират още от 2000-та година преди новата ера, в древна Месопотамия. Но тогава те са били наричани екимо, древни духове, за които се е вярвало, че изсмукват жизнената енергия на онези, които не са били погребани правилно. По-късно в древна Гърция те били познати като емпуса, слуги на богинята Хеката, която примамвала мъже и изпивала кръвта им. Първото писмено споменаване на думата вампир обаче се появява в средновековна Русия през 1047 година, когато използват думата упир, за да опишат това, което днес наричаме вампири. Въображението на хората винаги е било пленено от легендите за тези кръвожадни и зловещи същества, които се страхуват от светлината. Или поне в повечето случаи. Тези легенди постепенно се трансформират в това, което днес познаваме като Дракула Untold, Носферату, The Last Voyage of the Demeter или от друга страна Салем Слот, Дракула 3000, Vampires Suck и много други. Създадени са десетки филми, вдъхновени от легендите, но малко от тях успяват да предадат истинския образ, който имаме за Дракула или за който и да е друг вампир. Една част от примерите изглеждат така. На борда на обречения кораб, без никакъв изход, екипажът бавно осъзнава, че носят нещо много по-ужасно от товар – самият Дракула. Скрит в сенките, дебнещ и ловуващ ги, един по един, докато страхът им се превръща в безнадежден ужас. Дракула Untold, Носферату или дори сериали като Дневниците на вампира. От друга страна, някои филми просто не отговарят на идеята, като Салем Слот, например, вместо да предаде онази зловеща и постепенно натрупваща се атмосфера на страх, каквато е в оригиналния роман, филмът прибързва с ключовите моменти, което прави вампирите да изглеждат по-скоро като евтини телевизионни чудовища с неубедителна игра и лоша режисура. Както навсякъде обаче, има две страни. Едните представят вампирите добре, а другите не успяват. Това, разбира се, е изцяло мое мнение, но за всеки тип филми има хора, които ги обичат или мразят. Разни хора, разни идеали, както един велик писател казва. Всеки има своята представа за вампирите. Някои ги виждат като в Дневниците на вампира, романтични, емоционални, близки до хората. Други като мен искат Дракула да бъде представен като див звяр. Трети го възприемат като демон. Ако попитате 200 души какво прави един вампирски филм добър, ще получите 200 различни отговора. През кариерата си съм събрал някои важни неща, които според мен са ключови за създаването на различни жанрове филми. Днес ще разгледаме тези, които според мен са важни, тези, които според мен са най-ценни за вампирския жанр, както и какво намирам за интересно в съвременните филми и какво не ми харесва. Освен това съм подготвил кратък поглед над една от бъдещите ми книги, която ще се фокусира върху вампири и начинът, под който възнамерявам да изградя историята. Така че останете до края. Една легенда – вампири, но два типа филми. Едните добри и запомнящи се, докато другите не толкова. Всички тези режисьори разполагат с една и съща информация, едни и същи истории и легенди за вампири. Тогава защо някои от тях успяват да създадат филм, който пренася зрителя столетия назад, карайки го да усети атмосферата на това време, да се потопи напълно в историята, а други просто изглеждат като поредната част на Conjuring. За да разберем това, първо трябва да си припомним сюжетите. Дракула Untold, в отчаян опит да защити кралството си от унищожение, Влад Цепещ изпива прокълнатата кръв на древно създание, знаейки, че това ще прокълне душата му. Носферату, древно зло, криещо се в тъмнината, където молитвите няма да бъдат чути, или скърцането на кораба заглушава писъците на моряците, които изчезват в нощта. Кръвта им обагра дървените палуби. Те вече не са моряци, а добитък, хванат в капан, в плаващ ковчег, къде нещо невидимо ги наблюдава, чака. И Носферату и Деметера представят вампира по правилния начин. Според легендите, вампирите не са представени като демони или дяволски същества, дошли от ада. Затова харесвам The Last Voyage of the Demeter, защото показва Дракула такъв, какъвто е в легендите. Звяр, диво животно, водено от глада си,
Той не се интересува от чувства, от молитвите ви или от друго. Той иска да се храни и когато огладне, ще го направи. За мен Дракула Untold също е интересно замислен филм, понеже предлага друга интерпретация, смесвайки легендите за Влад, Цепещ и Дракула, микса между двете. Всички тези филми успяват да потопят зрителя в атмосферата на 19 или 18 век, да ги накарат да станат част от историята. Сякаш се пренасят в онова време и са способни да усетят атмосферата, мириса, чувството, което самите герои в историята са изпитали. Добрите истории се усещат повече като история, която дядо ти разказва пред лагерния огън, през която той лично е преминал, отколкото като филм, докато от друга страна тези просто не са успели да докарат това ниво. Екип от учени открива изоставен кораб някъде в празнотата на огромния космос, но осъзнават твърде късно, че товарът на кораба не е това, което си мислят. Тези просто не могат да донесат същото усещане, същия страх и неудобство, които по принцип се създават у зрителя. Първите се усещат като легенда, разказвана през поколения. Самия филм е истински и интересен и завладяващ. Докато вторите са повече като поредния филм за сериен убиец или демонично обсебване, с вампири, които изглеждат изкуствено. Просто не изглежда натурално и автентично. При тях не можеш да се впуснеш в историята, да плаваш с моряците през 1895-та, не знаейки, че на същия кораб с теб има чудовище, което само чака нощта, за да може да те изяде. Това, което смятам, че е нужно за всеки един филм с вампири, за да може той да стане завладяващ, е именно способността да предадеш легендата по най-реалистичния възможен вариант. Представете си, че преди само един разказ е стигал, за да внуши тези чувства у някой друг, когато е нямало кино, а само истории. Представете си сега, ако всичко се направи правилно, какви емоции може да придадете, когато визуално може да представите всичко. Това, което е необходимо, е да не създавате странни специални ефекти и вампири, които в един момент идват в повече на зрителя, а да се предаде историята на Дракула в нейната правилна светлина, вариант или както искате го наречете. За Дракула не е необходимо да стряска зрителя, за да спечели неговото уважение. Името трябва да говори само за себе си. Също така, разликата между демони и вампири трябва да е ясно различима в историята. Или с други думи, Дракула не трябва да прилича на демон, а на човек, превърнал се в звяр, в чудовище. И сега вече имате представа какво е нужно, за да може един филм от жанра вампири да бъде добър и запомнящ се, което ни води до последната точка, как аз планирам да напиша книгата си в този тип история. Всичко започна с един мой сън. Годината е 1485-та, дълбоко в Карпатите, в средновековна Румъния, група изследователи, изпратени и финансирани от италианската църква, търсят легендарния фонтан на младостта, за който се вярва, че се намира в тези планини. Те прекарват дни в търсене, но без никакъв успех, докато една нощ не откриват тунел, който напомня на онзи от легендите. Според преданията, само невинно момиче под 12 годишна възраст може да влезе и да го открие, защото фонтанът се крие от онези, които го търсят отчаяно, от онези, чиято възраст е напреднала и се нуждаят от него, докато момичето е още младо и не е изпитало страха от старостта. Но когато тя влиза вътре и започва да изследва, разбира, че те са направили най-голямата грешка в живота си. Тази пещера не е някакво чудо, а затвор. Затворът на древно зло. Той самия е разпространявал слухове за това място, изпращал слуги да лъжат, за да може да постигне единствената си цел – да примами младо момиче и да изпие кръвта й. С това той ще си възвърне предишната сила и ще успее да се измъкне. След като успява да избяга, като убива момичето, той избива 5 от 25 души там. Останалите ги остава да си играе с тях. Един по един той ги ловува и изпива всяка капка. Но тъй като групата се разделя, 4 от тях намират древен свитък в една от пещерите, в който е описано единственото нещо, което може да спре това същество. Това все още го измислям. Проблемът е, че само крал може да го използва. Трябва да бъде коронован като владетел на нация. От този момент нататък ще следват поредица от зловещи моменти, в които Дракула ще си играе с умовете на жертвите си, ще им вдъхне страх
какъвто дори не са могли да се представят. Това е първоначалната концепция. Какво ще се получи накрая, ще разберете, когато най-накрая види бял свят. Както казах по-рано, фокусирам се върху зловещата страна, върху това да покажа Дракула такъв какъвто е. Чудовище. Същество, което ще направи всичко, за да се освободи и да се впусне в това да убива. Защото гладът му за кръв го разяжда отвътре. Той не може да го контролира и именно това го прави чудовището, което е. Не свръх силите му или специалните му способности. Те са просто бонус. Другата част е атмосферата, годината, мястото, легендата и всичко останало. Искам читателите да бъдат напълно потопени в историята, сякаш самите те са затворени в книгата, заедно с героите, усещайки всичко, което те усещат. Но все още има работа по нея, така че останете на линия за това. Благодаря ви, че гледахте, харесайте, абонирайте се и ще се видим следващия път.